Тяхната единствена цел е оцеляването. Масовото бягство на сирийци от войната стигна и до нас. Бягството от кошмара на непрестанни бомбардировки и убийства. Българските власти се опасяват от увеличаване на наплива от бежанци в следващите месеци, заради продължаващото ескалиране на напрежението в Сирия. Нелегалното влизане на територия на страна от Европейския съюз носи сериозни рискове. Нашият екип пътува до границата с Турция, за да тръгнем по стъпките на сирийски бежанци, търсещи убежище в България. Граничният район Капитан Андреево е 60 км. Тесен път и ръждясала ограда, които делят Турция от Европейския съюз. Намираме се на българско-турската граница. Зад нас е турската територия. Града Одрин, който не се вижда от тук, е около 20 км от тази точка. Този град е избран от повечето сирийци бежанци, които преминават турското-българската граница нелегално, за да търсят убежище в България. Контролът се извършва с множество камери за нощно виждане, хеликоптери и специално оборудвани патрулни коли. Групи от десетки хора пресичат нелегално границата всяка нощ, а на КПП Елхово бежанската вълна е още по-голяма. За да не бъдат заловени от турски патрули, семейства с малки деца си проправят път през трудно проходими местности с високи до раменете хръсталаци. След като търсещите убежище бъдат заловени от гранична полиция, те остават под арест за срок от 24 часа. Има лица, които в рамките на тези 24 часа, които са при мен, не заявяват, че искат статут на бежанец, след като бъдат настанени към съответния дом, към съда на Любимец. След известно време тогава си казват тяхното желание, тогава заявяват, че искат да бъдат и подават молба за статут в България. Има случаи, където са подали молба на границата в рамките на 24 часа, но пак се случва. Нямаме такъв случай при нас. Хора, които търсят закрила, преминавайки границите, въпреки че този акт е декриминализиран, особено в случаите, когато те искат да подадат молба. Защото, разбира се, ти за да можеш да подадеш молба, ти трябва по някакъв начин да минеш границата. Едното не може да стане без другото. В момента продължават хора, които са подали закрила. Включително всички сирийци са осъдени за преминаване нелегално на границата. Те са дошли за да търсят убежище и сигурност, но съдбата на някои сирийски семейства има неочакван обрат. Вместо да бъдат настанени в бежански лагери, те се озовават в домовете за временно настаняване в Бусманци и Любимец. Зад тези 3-метрови стени с бодлива тела и камери сирийските семейства очакват с нетърпение да ги пуснат извън този лагер. Атмосферата вътре е като в затвор. Позволено ни беше да снимаме само на определени места и то под строго наблюдение на охраната. Децата, с които се срещнахме, бяха определено травмирани и изнервени. 8-годишната Ранда е едно от многото деца, питащи родителите си кога ще бъдат пуснати на свобода. نحن اجينا من سوريا نروح على البلد يعني نروح على المكان يعني الشيء حلو يعني اجينا من سوريا كان في حرب يعني اجينا نحن كنا بالمدرسه نحن اجينا من سوريا حطينا بالحبس برافو رندا نحن حطينا بالحبس نحن اولاد صغار نحن انا ولا مره انسجنت بالحبس يعني هاي أول مرة نحن بنحب نطلع من هون حبس نحن نحب نطلع من هون إنه هون حبس ملينا من هون ملينا. Ежедневните нужди на децата в Любимец, като ядене и игри, се изпълняват при строг режим. Децата могат да излизат извън стаите си само в определени часове. ما في شيء حلو لا ما بيعطونا غير خبز ما يعطونا شيء بس ما طيب بالليل بس تجوعي مين عم بيعطيكي اكل في اكل ولا لا؟ لا
Лекарствата тук не са безплатни. Децата страдат от хронични и вирусни заболявания. يعني ما في محل يعني إذا ما في محل بدنا نموت شو بدنا نعمل يعني أولادنا مرضانين عم يقولوا أولادنا مرضانين عم يقولوا ياخذوا المشفى يا يجيبوا لهم أدوية عم يقولوا ما معنا مصاري وما عاد فينا ناخذهم على المشفى ويعني صغير أبر يعني حتى لو أخذته على المشفى أخذته ضليت 5 أيام رجعت ضل صار له يومين رجع نفس الفيروس. Най-трудно лечими обаче са психологическите белези от войната в Сирия и от това, че тези деца са затворени зад решетки. Какво е състоянието, психологическото състояние на децата, които са пристигнали от Сирия? Значи, явно е за всички, че децата са преживяли доста стрес. Първо видяли са ужаса на войната. Пътя, който са минали до тук, също не е бил лек нито за тях, нито за семействата им. Намират се в затворено помещение. По принцип не е желателно децата да са затворени в подобни заведения. Това оказва влияние и на интелектуалното и на психическото им развитие. При пристигането си Ала, млада майка на 2 деца и съпругът ѝ не се оказват сред настанените в бежански лагер. يعني كثير أطفالنا يعني نفسيا تعقدوا حرام يعني. Разбира се, семейството е изпълнило изискването да представи документите си и заявява, че търси убежище в определения срок от 24 часа. Повечето са с документи, каквито е да било там документи. При положение, че едно лице е подало молба до Държавната агенция, в какъв срок ние следва да го предадеме там или те следва да го поискат от нас. Няма такъв срок определен. Няма определен срок. По закона за убежището и бежанците, самия факт на написване на молбата предполага, че му е започнало производството. Друго нещо е, че после се говори за регистрация. И кога се извършва тази регистрация, никой не е казал. دونا بسجن كمان سجن على الحدود قريب على الحدود هذا سجن على الحدود صاير شافونا أخذونا لهنيك حققوا معنا أن أجينا من سوريا ووضعنا المترجم اجى بعدين أن وضعنا هيك وهيك وهاي إثباتاتنا هاي هوياتنا السورية ودفتر العائلة وكل شيء أنتوا شو بدكم اللجوء ولا بدكم تطلعوا قلنا بدنا اللجوء قدمنا اللجوء قالوا ما أوكي وقعونا على أوراق ما بنعرف شو هالأوراق ما بنعرف إنه هالأوراق يعني على شو نحن فكرنا إنه أوراق وبعدين طيطالعونا كل الدول فيها كامبات بس مفتوحة مو سجن. Като цяло, принудителното настаняване на чужденци в тези структури на МВР, които са специалните домове за временно настаняване на чужденци, Бусманци и Любимец, там те не са предназначени въобще за хора, които търсят закрила. Това са места, където се настаняват чужденци, които ще бъдат или депортирани, или експулсирани. Така че там въобще не трябва да се настаняват бежанци, но това се случва и това е порочна практика. قلنا لهم ليش حطيتونا بالسجن وفي عالم عم يروحوا من الحدود للكامب المفتوح قالوا انتم وقعتوا على اوراقكم انه تضلوا 3 شهور هون حدا بيوقع على سجنه بايده هن اللي وقعونا مو نحن اللي وقعنا ابني مرض اخذته على المشفى جبناه على الدكتور قال والله هذا بده مشفى رحنا على المشفى هنيك قلت للدكتوره قلت فحصيني انا حاسه ابني البيبي ما عم يتحرك هاي يوم ما عم يتحرك قال اوكي فحصتني هي ما بفهم عليهم على الحركات وعلى الاشارات وهاي انه والله البيبي لا ما في بالمشفى ما في مترجم على حركاتهم وهاي فهمنا انه في ناس تراك كمان كانوا هنيك قالوا لي فهمنا عليهم قالوا والله البيبي عندك ميت خلوا ابني بالمشفى وانا اخذوني على غير مشفى ابني لحاله ضل بالمشفى عندهم لا جابوا له أبوه لا جابوا له أخوه. Освен, че попадат незаконно в домовете за временно настаняване в Бусманци и Любимец, мъките за търсещите убежище продължават и при преместването им в бежански лагер. През изминалите 2 месеца броят на търсещите убежище нараства, както и липсата на места за настаняване. България не е в категорията от страните, които в момента има засилена вълна от бежанци. Едно паникьосване се случва. Ние може много по-лесно да разрешим този проблем, защото примерно с временна закрила може се прекратяват тези дълги процедури, правни процедури, които са сложни.
Пъстрогор е друг транзитен център, недалеч от Любимец. Нашата камера обаче не беше допусната да снима там. Но отвън изглежда, сякаш времето е спряло, точно както и процедурата за искане на убежище, започната от стотици сирийци. Това не е възможно. Центровете, които се управляват от Държавната агенция за бежанци, те са 3. Не са повече от 3. И те общо имат около 1200 места. Тези 1200 са напълно запълнени. До такава степен, че центровете работят над своя капацитет. Центъра в Пъстрогор, който е за 300 човека, в момента има близо 500. И трябва да се предприемат бързи действия да се развие още повече този капацитет. Ние приветстваме действията, които до момента правителството е предприело. Например, тези 565 хиляди лева, които бяха осигурени за 500 места, само че към днешна дата още не виждаме тези 500 места да се използват. А още повече приемателният капацитет вече е толкова надвишен, че тези 500 места много бързо ще бъдат запълнени. Вече сме в София, в двора на бежански лагер Овча купел. Положението не е по-различно от Пъстрогор. Наши източници потвърдиха, че мнозина са били принудени да спят на пода в коридорите. На нашата камера не беше позволено да снима. Тук всеки има своята тъжна история. Разделени семейства и деца, които тъгуват за бащите си. Припомняйки си краткото детство в Сирия, Лъжин и Хамид са станали приятели. Общото между тях са щастливите дни преди войната и страховете им от въздушните удари и бомби. وبالليل كثير نخاف وما نعرف ايش نساوي. بتعرفي كنا شو نعمل بس يجي قذف؟ كنا نروح نخبي حالنا بالزوايا. بالزوايا هيك. اول مثلا نطلع على الفيلم نرفع الفيلم كلياته عشان ما نسمع صوت الاصوات. بتعرفوا بعضكم من قبل؟ ايه كنا بالمغلق مع بعض. وين؟ بالمغلق شهرين مع بعض. انتوا بالمغلق شهرين بلوبيمات يعني؟ باللوبيمات والبسمانسي. نحن ضلينا باللوبيمات شهر؟ لا 40 يوم. Семейството на Лъжин се разделя по време на въздушни удари от изтребители МиГ. أخوي وأبوي ضايعين. كنا بسوريا وقت انقصف بيتنا كل واحد راح بديري أنا وأمي لحالنا رحنا هي على تركيا. وانقصف بيتنا أبوي وأخوي راحوا الجنب ونحن رحنا الجنب. Покрай проточването на процедурите за получаване на убежище, много деца остават дълго време без достъп до образование. Двамата приятели не са ходили на училище вече повече от година. بس ما كنت تروحوا على مدرسة بالمدرسة؟ لا ما كانوا يسجلونا أنا ما سجلت. ويعني هلا أنا مشتاقة كثير لأنستي ومدرستي وما بعرف شلون صاير. لا أنا شفتها على التلفزيون وقت انفجرت مدرستنا. 2 дни след срещата ни с Аля, тя решава да напусне центъра в Любимец. За да се случи това обаче, тя е принудена да плати 350 евро на адвокат, предложен от дирекцията в Любимец, и да подпише документ, с който се отказва от получаване на помощи по време на процедурата. В действителност, Държавната агенция за бежанци отпуска само по 65 лева на месец за всеки, който очаква статут на бежанец. Ала продължава да се бори за семейството си, проблемите обаче не намаляват. يعني شفنا ما في حل يعني عالم صار لنا 3 أشهر وما طالعون. بعت ورانا بيكشف. ايه بعت ورانا اللي بيكشف وهاي قالوا لهم ما نحسن طالع حدا، في ضغط على الكامبات وما نحسن نطالع، إذا بتحسنوا طلعوا على أدريس. يعني بعد 3 شهور أكلوها حبس. Аля се чуди дали да се радва на свободата си след напускането на центъра в Любимец, но стресът от миналото и неизвестността, която я очаква, не й дават нито миг покой.